Как избирате с коя компания да сключите гражданска отговорност? Аз съм консултант към брокер, така че консултирам хората как да избират. Още по-добре, кое е по-важно? Цената, отстъпки, компанията, реномето? Абсолютно всичко. Най-важно компанията да изпълнява договорените условия. Това е най-важно. Това е най-важно. Значи клиента купува услуга и ако той при събитие няма плащане, по-като е ниска цената. Компанията. Държите на реномето? Абсолютно. По-важно от цената? По-важно. И двете според мен са важни. Как да ви кажа, по принцип на днешно време гледам цената. Това е най-важно. Да. Аз съм традиционалист, значи с която съм сключила миналата година, тази ще сключа и сега. Ако има по-ефтина, това няма ли да промени мнението? Значи цената не е винаги определяща. Смятам, че лоялните клиенти на една компания е по-добре да си запазят своя застраховател. Както те към нас да бъдат лоялни, така и ние към тях. Може би по компанията. А цената не е ли фактор? Ами фактор е, разбира се, само че е въпрос на предпочитания. И двете, и компанията, и цената. И двете успяват ли да се балансират? Еми, човек трябва да направи някакво проучване преди това и така. Как избирате с коя компания да сключите гражданска отговорност? По цената, по компанията, отстъп? Двигател на колата и следователно цената, която фирмите предлагат. Това е най-важното. Да, цената, разбира се.